Talk Fusion started almost 5 years ago. We are changing lives and making a difference around the world in a big way. We're not just about video email or even online video. We're about people, good people, and the relationships we make. Talk Fusion is in more than 120 countries and counting. We won't stop there. Now it's time to do more. Now's the time to change your life. Now's the time to get rid of the excuses. Now's the time to get rid of the limiting beliefs. I know personally that when you commit to living your dream, your happiness and passions become contagious, and there's nothing you can't achieve. In you, I see me. And in me, I see you. We are making a difference. We will become the next billion-dollar brand. And the time is now. Now I know you love our new Fusion on the Go apps, but resist the temptation. We're about to get started and you do not want to miss a minute. The event is starting now. Hey, how are you? Yeah, I'm out and about. I'm sporting my new Talk Fusion gear. Yeah, I got hats, a computer bag, a shirt, cups, banners, even business cards. What do you mean you don't have your Talk Fusion gear yet? Are you kidding me? They offer 10% off your first order. What? Wow, that was close. I wonder what will be coming at me next. Wow, it is just so fun and easy to send Talk Fusion video emails from my iPad. This is so cool. That was close. I guess I better put this away since it's time for our awards presentation. Pay attention because you just might be receiving one of these. Okay guys, listen, I've called you to this conference so you can be the first to know about this incredible game-changing new development. I'm just so excited. You are not going to believe this, but we have... Dude. What? Who is that? Oh man, are you serious? Really? Come on, Barbie, let's go party. Sorry, guys, it was me. You can proceed now. No, you ruined it. Thanks, man.
Добър вечер. Чуваме ли се? Виждаме ли се? Искам да получа обратна информация как се чуваме и как се виждаме. Предполагам, че все някой ме чува. Нека да бъде така добър да отбележи в чата. Да, Мариана, предполагам, окей, ясно и силно. Добре, благодаря ви. Започваме днешната презентация. Радвам се, че вие сте тук тази вечер. Добре, благодаря, Иванко. Супер. И така започваме тази вечер презентацията за единствената по рода си възможност, която е и същевременно най-горещата за момента възможност. Това е така наречената TalkFusion, компанията TalkFusion, с нейните уникални продукти, всички те намиращи приложение в интернет. Ще започнем тази вечер представянето с един сериозен въпрос, който ще осмисли причините, поради които всички вие сте тук. Да, Радмир, это не по-руски, съжаление. Это българска презентация. Така, ще поговорим тази вечер за причините, поради които всички вие сте тук, за промяната, която всички вие търсите, и разбира се, ще се спрем основно и на превозното средство, с което може да осъществите тази промяна и да постигнете вашите цели, вашите мечти, да постигнете вашата финансова независимост. И така, започваме презентацията. Преди това обаче ще подредя прозорците по малко по-различен начин. Ще дам възможност, разбира се, да си водите съответно записки. Тези записки ето тук отдолу под мен. В поленцето, което се отвори под мен, ще можете да вписвате вашите въпроси, които ще възникнат по време на презентацията, и в края на тази презентация да ги зададете към мен или към човека, който ви е поканил. И така започваме презентацията, както вече стана ясно, с един наистина сериозен въпрос, който въпрос може би до този момент не са ви задавали. Този въпрос е наистина много важен и не случайно аз му обръщам в началото на тази презентация сериозно внимание. Той е свързан именно с вашия живот. Въпросът е следният. Ако притежавате всичките пари на този свят, които пожелаете, и цялото свободно време, съответно, за да им се радвате и да ги харчите, как ще се промени вашият живот? Дали, съответно, ще живеете в същото жилище? Дали ще карате същата кола? Момент, само че малко е бавен интернета при мен. Дали ще карате същата кола? Дали ще имате изобщо кредитни карти, по които да внасяте? Дали ще имате повече свободно време за почивка? Дали ще можете да окажете финансова помощ на вашите приятели, на семейството? Коренно всичките тези неща, които ги изброих, защото именно това е свързано с вашите мечти. Казва, че му. Аз съм сигурен, че всеки един от вас мечтае за нов дом, за нов автомобил,
за много пари, за да може да обикаля света и да се наслаждава на забележителностите, които се намират от него от край до край. И разбира се, да може да помогне на своите близки, роднини и познати. Следващия ми въпрос: а можете ли да си позволите всичко това с средствата, които получавате в момента, с евентуално заплатата, която заработвате в този момент? Виждате ли хоризонта пред вас? Или, както всички тези хора тук в този лабиринт, виждат само и единствено стени около себе си? В допълнение, разбира се, реалността оказва съществено влияние, такава каквато я виждаме и на този слайд, с ежедневните проблеми, с трупаните с години проблеми, малки, големи, всевъзможни. Аз, разбира се, няма да се спирам сега по-подробно тук. Нашата презентация е изцяло позитивно настроена, изцяло свързана с нещо ново, което да ви се предложи на всички вас. Затова продължавам напред към средството, с което може всеки един от вас да извърши тази промяна. Това средство се нарича именно TalkFusion, както разбрахте от самото начало, от първия слайд, и е съвсем закономерно представлява най-възможност, която до този момент се открива или се е откривала пред вас. Ще поговорим малко по-подробно за компанията, процеса на тази презентация. Сега само ще спомена, че виждате на този присъствие в 100 държави и се разраства. В интерес на истината, компанията вече е получила своето глобално разпространение в повече от 150 държави. Започвам с фактите, които ще говорят сами за себе си за тази компания, и първият от тях, това е класацията на Alexa.com. Вероятно знаете какво представлява Alexa. Alexa е сайт, на който всички сайтове, които присъстват, могат да бъдат класирани според това колко значими са те за останалите хора, за потребителите в мрежата. Според класацията на Alexa.com, компанията TalkFusion, която вече е на 5 години, в момента, в който излезе на световния пазар, това стана преди близо 2 години, преди година и 8-9 месеца, получи своето сериозно класиране в тази класация на Alexa, като бе призната съответно за най-бързо разрастващата се бизнес възможност в света. Като номер 1, разбира се, такава бизнес възможност. Така че и това първо място компанията държа около 8 месеца след като тя излезе на световния пазар. Това, разбира се, съвсем закономерно е показател, че наистина нещата с тази компания са сериозни. И освен това, просто компанията членува и в съответните организации. Тези организации, разбира се, са много важни и всеки, който членува в тях, съответно е получил, има защо да членува в тях. Освен това, компанията, виждате, присъства в заглавията на такива медийни канали, като USA Today, Fox News и Forbes. Просто защото компанията променя начина, по който хората общуват. И то го прави с наистина едни продукти от нова категория. Може да оцениме това, което тя прави за всички нас. Ще направя една кратка ретроспекция. Ще ви върна около 70 години назад, за да проследим развитието на човечеството.
и съответно да можете наистина да оцените крачката, която прави компанията TalkFusion с своя първи продукт видео имейла. И така, преди около 70 години назад бе изобретено радиото, т.е. говоримата реч стана възможно да бъде разпространена в цялата планета, до всяка точка на тази планета, и всеки, който разполагаше със съответното устройство, можеше да чуе тази говорима реч. Преди около 50 години, съответно, човечеството направи поредната крачка напред, появи се телевизията, беше добавена видеокартина към тази говорима реч. Разбира се, преди 25 години, близо толкова, 25-30 години, стартира и интернет. Съответно, това доведе до сериозен бум на електронната поща. Виждате, писмената реч стана възможно да стигне до всяко кътче на планетата, където има покритие интернет, и то за много кратко време. За да стигнем 2007 година, когато компанията стартира, тя го направи със своя първи продукт, така наречения видеоимейл, т.е. тя добави видео към писмената реч. Това е, разбира се, следващата крачка в развитието на човечеството. Всички ние да ползваме тези видеоимейли. Ето за какво говоря, за какво става реч, за какво иде реч. Именно по този начин изглеждат видеоимейлите на компанията TalkFusion. В ето такива изградени темплейти, шаблони, както искате ги наречете, картички може също да бъдат наречени. Ето тук, в това място, можете да разположите своето видео в размер на 20 минути, с което съответно да поздравите вашите познати, приятели, подбирайки съответният шаблон за тази цел. Ще пусна едно кратко видео, което ще ви даде определени насоки за това какво може да включва един видеоимейл, а също така и за съответно продуктите, останалите продукти. Ще бъде леко загатнато за останалите продукти на компанията TalkFusion. Настанете се удобно и гледайте внимателно. Here at TalkFusion, and they gave me 60 seconds to tell you what we're all about. TalkFusion is a service that allows you to place any video into emails, so that when your email is received, it plays just like a movie. Without downloads, without attachments. Now that's history in the making, folks. You can send video emails about whatever you want. Yourself, your business, your dog, your birthday, your vacation, your kids, your latest $1 million idea, whatever. It's so cool and so simple to make one. First, choose from a growing library of over 400 message themes, or create your own. Need extra flair? We'll even create a personalized one just for you. Next, upload your video and personalize your message by adding some text. Then hit send. In seconds, voila! Your awe-inspiring video email masterpiece will arrive anywhere in the world. Post your video on any website, Facebook, your blog, or even your own 3D social networking site, The Fusion Wall. In total, we provide 8 cutting-edge video communication services. You can use them for fun, personal stuff, or as very smart business tools. Either way, TalkFusion has you covered. Try it. It only takes a few minutes, and that's a wrap in a minute. И така, видяхте как можете да заснемете всичко, което представлява интерес за вас, и много лесно да го споделите с вашите познати, с вашите приятели. Всичко това, разбира се, съвсем закономерно ще измести на заден план използваните до този момент черно-бели видеоимейли. Мисля, че не може да става и дума за сравнение. За всичко това, което не е до болка познато, в наистина това, което компанията предлага. Ще ви пусна следващото клипче, което съдържа реални откази от такива видеоимейли.
Така че гледайте и се наслаждавайте. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Miss Debbie. Happy birthday to you. Eat more cake. Join Talk Fusion. Love you, bye. What's up? What's up? I love you. I love you. I love you. Steam cleaning your carpet is really just soak and suck. It can leave behind moisture and dirt that could turn your home into a breeding ground for mold and bacteria. Here we are in our new indoor facility, Foley Center. We're getting ready to leave for Minnesota tomorrow. Hello everybody, this is Kenneth Andreasen, Zach's coach. We are here in Qingdao practicing. Today is July 9th. Hi, how are you? As many of you know, I've just returned from northern Uganda. It was an incredible time. I saw extreme brokenness, poverty, but also a lot of hope for the future. И така, съвсем закономерно, днес, 5 години по-късно, компанията предлага на всички нас, нейните партньори, общо 8, очакваме съвсем скоро 9 електронен продукт за сериозна употреба в социалните мрежи. Съвсем закономерно компанията завоюва и своето наименование като лидер в най-новите видеокомуникационни продукти. Сега ще ви пусна следващото видео, в което ще стане въпрос за това, кои са останалите така важни продукти на тази компания. Видеото ще се води от госпожица Алисън Робъртс, вице-президент на компанията, която доста добре ще представи продуктите. Моля ви за вашето внимание, защото това е едно от много важните видеа. Only Talk Fusion offers so much for so little. 8 cutting-edge products in one package, all for an amazing value. Video, email, video conferencing, Only Talk Fusion offers so much for so little. 8 cutting-edge products in one package, all for an amazing value. Video, email, video conferencing, live broadcasting, Fusion Wall, video share, video blog, e-subscription forms, and video autoresponders. Add a new dimension to your business communications. Stay in touch with friends and family. Talk Fusion easily lets you do it all. No more boring black and white text emails. In less than 60 seconds, you can send a vibrant video email to anyone, anywhere in the world. Choose from over 400 beautiful pre-designed templates created for both business and personal use, and available in multiple languages. Collaborate at a moment's notice. Teach, train, and meet face-to-face with colleagues, partners, and customers around the world with our premium quality video conferencing. Save yourself time, travel, and money.
Turn an ordinary meeting into a live international event. Talk Fusion's live broadcasting lets you do live presentations anytime, anywhere in the world to an unlimited audience. Share your desktop, stream video, chat with guests. You can even record your live event for future use. Join the next evolution in online video communication with the world's first 3D social and business networking site, the Fusion Wall. Post your videos, share your thoughts or products with the world. Best of all, there's no limit to the amount of walls you can create. Use Video Share to instantly send video messages to any one of your friends or followers on over 200 social networking sites. One click and you're everywhere. Tell the world about your product or service, communicate with family, or just voice your opinion by posting a vibrant video blog. Why type what you're thinking when you can easily speak your mind? Are you looking to boost your business, set yourself apart, and stand out from the crowd? Talk Fusion can easily turn your website visitors into revenue-producing customers. Automatically capture more business leads with our e-subscription form. Let people subscribe to your website, receive a free offer, or get sales information. Now, we all know it takes more than one contact to turn a prospect into a customer. Video autoresponders can automatically follow up with prospects by sending them a series of targeted video messages at intervals you decide. Think of it as having a dedicated sales team working for you 24 hours a day. Join the next big thing. Talk Fusion. People see it, love it, want it. 8 cutting-edge video communication products for fun or business. World-class support, the highest ethical standards. Join a company you can trust. Put the power of Talk Fusion to work for you today. World-class support, the highest ethical standards. Join a company you can trust. Put the power of Talk Fusion to work for you today. И така продължаваме с следващия продукт. Това е така нареченият видео нюзлетър, който всички ние очакваме компанията да пусне всеки един момент. Този видеопродукт представлява ето по този начин, така както виждате на този слайд. Разбира се, тук има възможност да се избира между 200, повече от 200 модела и съвсем нормално може в една такава рамка да се включи както видео, така и аудио, а също така да има текстова част, също така и снимков материал. Чрез бутоните за споделяне в социалните мрежи това нещо много лесно може да бъде споделено и разбира се съвсем реално да стане достояние до много хора в тези социални мрежи. Освен всичко друго, сериозна статистика има, за която вие получавате, свързана с отварянето на тези файлове, с разглеждането и така нататък и така нататък. Тази по-подробна информация вече може да я получите от хората, които са ви поканили тук тази вечер. В допълнение към него може да бъде включен още един от продуктите на компанията, така наречената електронна форма за записване. Чрез малък, кратък HTML код тази форма се вгражда в този видео нюзлетър и съответно ви позволява вие да събирате
имена и имейли, т.е. данни на хора, които имат желание да се запишат и да получават допълнителна информация от вас. Освен това, всеки, който разполага със собствен сайт, една такава електронна форма е почти задължителна да присъства на този сайт, защото чрез нея всеки може да превърне посетителите на сайта в свои клиенти, а защо не и партньори, споделяйки една допълнителна информация с тях, такава, която ги е заинтересувала и те са решили да оставят съответно своите данни, за да продължи комуникацията ви с тях. Освен това, компанията е помислила и за най-малките единици, чрез които се получава информация, които всички ние вече използваме съвсем широко и масово. Това са така наречените смартфони и таблети. За всеки, който разполага с такъв смартфон и такъв таблет, компанията дава напълно безплатно приложение, което може да бъде инсталирано на такъв смартфон с операционна система на Apple или Android и съответно, правейки вашето клипче, вие можете чрез това приложение, без да влизате в сайта, да изпратите до вашите познати, близки партньори един видео имейл, с който да споделите ситуацията, в която се намирате в момента. Нека да видим кой използва и продуктите на компанията. На този слайд е една много малка част, но тази част показва, че тези продукти намират приложение във всяка една сфера на нашия живот. Ето тук, погледнете, виждате логото на норвежките круизни линии, радиостанция, военно подразделение, полицейски подразделения и така нататък, и така нататък. Тоест няма никакво ограничаване на тези продукти, те могат да бъдат използвани и намират съответното приложение навсякъде, във всяка една част от нашия живот и разбира се, от всяка една компания, която прецени, че тези продукти могат да и вършат една чудесна работа. В допълнение към всичко това ще спомена, че продуктите на компанията TalkFusion се използват и от автомобилните гиганти Mercedes и Toyota. Освен това, съвсем закономерно компанията е позиционирана перфектно, просто защото тя се намира в индустрията на директните продажби, индустрията на мрежовия маркетинг, а както виждате от този слайд, самия Wall Street Journal отдели цял свой брой да запознае читателите си защо именно това е водещ бизнес модел, защо това е признат водещ бизнес модел, просто защото и защо точно по време на криза наистина всички, които се занимават с мрежов маркетинг, точно и само единствено те успяват да постигнат съответно своите успехи. Всичко това става с съдействието, виждате, на такива имена като Джим Крамър, като Уорън Бъфет, лично собственик на 3 мрежови компании, Сюз Орманд, Робърт Кийосаки. И така, какво предпочитате? Може би искате вече тези продукти да разберете как могат да ви донесат съответно незабавни печалби. Защо незабавни е с главни букви, ще разберете малко по-късно. Сега просто ще ви върна отново в действителността, такава каквато е около вас. Да ви напомня, че всичко това ви кара да бъдете членове на клуба 40-40-40, а то е именно, че работите по 40 часа седмично, в продължение на 40 години и при вашето пенсиониране получавате едва 40% от приходите, които поначало не са ви стигали за живот. Лично аз ви желая 2012 година да бъде последната ви година, в която вие сте член на този клуб, защото имам
една алтернатива, която сега ще споделя с вас. Тази алтернатива е бизнес плана на компанията TalkFusion. Вижте какво предлага компанията. Тя ви дава един времеви интервал от 2 до 5 години, през който вие да можете да осъществите, да постигнете своята финансова независимост и съответно да сбъднете своите мечти. Всичко това ще се случи само единствено, защото вие познавате двама души, които искат да заработват допълнително и разбира се, тези двама души използват продуктите и ги споделят с своите близки, със своите познати, за да намерят съответно те също своите двама. Стигаме и до частта с незабавното плащане. Компанията TalkFusion е единствената компания в света, която плаща незабавно. Незабавно означава, че комисионните, които сте заработили, постъпват в така наречения електронен портфейл, който компанията пусна за всички нас, нейните партньори от 5 септември. Така че комисионните, които вие сте спечелили, постъпват 3 минути след като бъдат реализирани в вашият електронен портфейл. Това означава, че моментално, чрез една такава брандирана TalkFusion Visa Card, вие можете да ги изтеглите тези комисионни веднага от най-близкия банкомат до вас. Това е наистина едно неоценимо удобство, което компанията предлага. Освен всичко друго, чрез този електронен портфейл вие можете много лесно да изпратите парите и до всяка една от вашите банкови сметки. Освен това, от партньорството на компанията с Mercedes се получи и едно наистина един наистина невероятен подарък, който компанията прави за всеки един от своите партньори. Именно всеки един, който достигне едно определено ниво в своето развитие с тази компания, се квалифицира за колата на мечтите си и всичко това се случва за сметка на компанията. Виждате, компанията ви изплаща, освен колата, ви изплаща и по 600 щатски долара, за да можете вие да покриете съответните лизингови вноски по този автомобил. Компанията е помислила и за, разбира се, за своите партньори в друга една посока, в това те да бъдат винаги на ниво, да са си отпочинали и съвсем нормално е за всеки един, който достигне нивото троен диамант, да получи като награда една такава почивка в 4 дни с 3 нощувки до година в интервала 13 до 16 юни с любим човек. Тук сред този разкош всеки един мисля, че ще си изкара възможно по най-добрият начин. И така, време е да поговорим за сериозните неща в тази компания, т.е. как можете да получавате съответните възнаграждения в тази компания, колко са на бройте и за съответно начините, по които можете да ги заработвате. Начините, по които може да получавате комисионни в компанията са общо 7 и аз започвам с първият от тях. Това е така нареченият екипен бонус, цикличен бонус или просто цикъл. Да приемем, че вие сте човекът с жълтата тениска, сключили сте договор с компанията, направили сте своята регистрация, получили сте своят бизнес център и разполагате с всичките тези уникални продукти, по-скоро може би ги нарекал дори инструменти за водене на вашият интернет бизнес. Както си спомнете, няколко слайда по-рано аз ви споделих, че планът на компанията, 2 до 5 годишния план е вие да намерите своите двама човека, които да положат основите на вашият ляв и на вашият десен екип. Тези двама души ще направят съответно своята регистрация през вашия бизнес център,
ще закупят съответният продуктов пакет, който ще могат съответно да използват и те продуктите. Това ще разгледам тук случая, когато тези двама души са закупили стандартния продуктов пакет. Това означава, че те са си закупили всичките продукти. За този продуктов пакет ще стане дума малко по-късно, към края на презентацията. Сега, в този момент, закупувайки си тези продукти, те ви носят на вас съответно 100 точки. Дамата, разположена отляво, ви носи 100 точки за това, че тя си е закупила този продукт. Господина отдясно също 100. Когато това условие е изпълнено, 100 точки отляво, 100 точки отдясно, вие получавате вашият първи екипен бонус или вашият първи цикъл. Освен това, се квалифицирате и покривате вашето първо ниво в тази компания, нивото бронз. От тук нататък, за да се развивате с тази компания, от вас се иска само и единствено да помогнете на тези двама души да намерят своите двама. В дълбочина се развиват нещата. Всичко това се дължи именно на бинарният модел на развитие, на който компанията е предприела да работи. И сега ще поговорим малко по-конкретно за силата на числото 2, за лостовата система, която този бинарен модел ви дава на всички вас да постигнете наистина сериозни и уникални резултати и парични доходи. И така, ако вие през вашият първи месец сте успели да намерите тези двама души, поставящи началото на вашият ляв и вашият десен екип, това са първите двама души в вашата организация и съвсем реално сте спечелили и вашият първи бонус 25 щатски долара. От тук нататък вие не правите нищо друго. През втория месец вие помагате на тези двама души да намерят съответно всеки един от тях своите двама сериозни партньори, разполагащи ги съответно отляво и отдясно на всеки един от тях. Това са нови 4 човека във вашата организация и съответно нови 50 щатски долара от 2 екипни бонуса, които ще получите за това. Следвайки този план на развитие, през вашия трети месец, вие трябва да помогнете на вашите двама партньори да обучат техните двама партньори да намерят всеки един от тях своите двама партньори. Надявам се, достатъчно ясно се изразих. Това означава, че тези 4 човека във вашата втора линия ще ви доведат нови 8 човека във вашата организация, във вашата структура. Екипът ви ще се разраства с нови 8 човека и съвсем реално вие ще получите за това и отделно в парично изражение 100 долара от 4 екипни комисионни. Следвайки този план на развитие, погледнете, в вашия 12 месец вие ще имате нови 4000 само през вашия 12 месец. Задействайки тази лостова система, вие ще имате нови 4096 партньори, в които ще се включат през този месец. Това означава повече от 2000 екипни комисионни по 25 щатски долара. Сами виждате, един невероятен успех можете да постигнете само за 12 месеца комисионни в размер на повече от 50 000 щатски долара. Да, наистина това е реално постижимо и има хора, които постигат всичко това. Вижте за какво говоря. Наистина нещата ще се случват и те се случват и не само за хората, за които ще спомена, могат да се случват и за вас, просто защото хората ще доведат още хора. Нещата, които се изчисляват в компанията, са на седмична база, т.е. тук циклите, които можете да получавате, се нулират в началото на всяка седмица, т.е. неделята е като първи ден на седмицата. Това означава, че ако вие правите в рамките на една седмица 10 цикъла, вие ще вземете съответно 250 щатски долара за това. Разбира се, може да ги направите и за по-продължително време. Тук съответно има значение, когато правите тези 10 цикъла в рамките на една седмица, вие изкачвате съответното ниво в тази компания. Ако го правите за месец, разбира се, няма да покриете нивото, но ще вземете вашите парични приходи. И така, нека разгледаме тук предпоследното ниво, което е много интересно.
когато започнете да правите 50 цикъла на седмица, това ще ви донесе съответните 1250 щатски долара в рамките на тази седмица. Задържите ли това ниво общо 4 седмици, вие се квалифицирате за вашата кола на мечтите, моделът Mercedes, който лично вие може да изберете и да си поръчате, като компанията се задължава да ви плаща, както вече стана ясно от няколко слайда по-рано, и допълнителните 600 щатски долара по обслужване на този автомобил. Нещата няма да спрат до тук и ще продължат да се развиват, защото от един момент нататък просто ще стават лавинообразни. Вие сте били в основата на тази лавина и от един момент нататък вие просто ще можете да стоите безотчастно и да гледате как вашата структура се увеличава и увеличава и увеличава, просто защото хората ще водят след себе си, ще дават възможност, ще споделят за тази информация и ще включват под себе си нови и нови хора. За да стигнем ето това ключово ниво, което е 100 цикъла в рамките на една седмица, това са 2500 щатски долара, а в рамките на месеца сами направете сметката 10 000 щатски долара, което откъдето и да се погледне си е финансова свобода. Тук ще ви дам една кратка информация и за останалите 6 начина, по които можете да получавате допълнителни комисионни. Разбира се, от слайдовете се вижда, вероятно се вижда за какво става въпрос, но набързо ще споделя. Бонусът бърз старт, печелите 10, 20, 60 щатски долара, в зависимост от това с какъв продукт е стартирал директно спонсориран от вас партньор. Мега бонусът е свързан, т.е. получавате 10% от комисионните за екип или от циклите, които ще направят вашите директни партньори. Ако някой от вашите партньори е направил 1000 долара от такива екипни комисионни, вие ще вземете 10% в размер на 100 щатски долара. Бонусът бронз го получавате всеки път и неограничено, когато вие помогнете на вашите директни партньори да спонсорират своите първи партньори в тази компания. Следващите 3 начина са свързани с следващите 2 по-скоро начина са свързани с получаване на комисионни на едно много по-високо ниво на развитие. Бонусът за развитие, при него получавате еднократни суми в размер на 4 цифрени суми в щатски долари, когато покриете съответните вече много по-високи нива в компанията. Бонусът за лидери, сами разбирате, той е свързан с хора, които са сериозни, които са изградили сериозни структури под себе си. Те получават определен процент от общите глобални продажби на компанията. Ще споделя тук, че за миналата година един от лидерите на компанията получи чек в размер на 1 милион щатски долара, т.е. той взе процент от около 120 милиона, които бяха печалбите на компанията за миналата година. Допълнителните приходи са свързани с точките, които хората под вас ще носят. Значи от вашата структура, хората, които се разполагат под вас, ще заплащат съответно своите месечни такси. Да, точно така. Тук нещата се случват именно на месечна база, като всеки един заплаща своите месечни такси. Тези месечни такси генерират съответните точки и когато тези точки са 100 отляво, 100 отдясно, вие ги осребрявате правите така наречения цикъл и ги осребрявате в размер на 25 щатски долара. Колкото повече точки имате отляво и дясно, съответно толкова повече пари ще ви носи това. Тоест, колкото по-голяма е структурата под вас, колкото по-навреме сте се включили и разбира се има хора повече под вас, то тези хора, плащайки си месечните такси, ще ви носят съответните точки, което ще ги осребри в съответните бонуси. Виждате, ключът към създаване на богатството е да откриете на къде вървят масите и да стигнете там първи. Боб Рейна е основател и главен изпълнителен директор, споделя как да го нарека, ключ. Наистина това е един ключ към богатството и ни дава невероятната възможност всички ние от този момент нататък да споделяме
и да споделяме, и да продължим да споделяме тази възможност, защото според Cisco, виждате, до 2014 година над 90% от глобалният потребителски трафик ще бъде под формата на видеоклипове, т.е. предполагам, че усещате тенденцията. Тенденцията наистина е сериозна. Увеличават се видеокомуникациите в интернет и съвсем закономерно, чрез тези продукти, вие ще можете да се позиционирате по един наистина уникален начин и да бъдете нагребена на вълната, когато всичко това прогнозирано от Cisco се случи. Не ми остава нищо друго, освен да ви поканя да подсигурите вашето бъдеще, защото времето е от значение. Вие сте на точното място, в точния момент, получавате точната информация и, разбира се, от вас се изисква, т.е. вие трябва да решите наистина дали да действате, как да действате и кога да действате. Стигаме към вече края на нашата презентация и, разбира се, най-важният от всичките слайдове до този момент, как да започнем своя бизнес с компанията TalkFusion. Начините са три, просто защото продуктовите пакети са толкова. Започвам с най-малкия продуктов пакет, това е така наречения начален или стартов продуктов пакет. При него еднократно се плаща 125 щатски долара и 20 щатски долара е месечната такса. Тук получавате само единствено като продукт видео имейла. То в интерес на истината, лично мое мнение, всеки сам решава как да се придвижва в този бизнес, но лично според мен този начален продуктов пакет е само единствено вие да хванете вълната, т.е. да се позиционирате тук и сега на момента и в рамките на месеца, максимум на месеца, да минете на някои от следващите два продуктови пакета. Ето какво представляват и те и какво предлагат. Изпълнителният пакет или стандартен пакет, това е на стойност 250 щатски долара еднократно и 35 долара е месечната такса. Тук получавате всичките 8, скоро 9-тия продукт видеонюслетъра и, разбира се, като бонус имате възможност да си създадете собствен шаблон на ваш личен видео имейл. Това ще стане по последния начин. Изпращате съответно вашите материали, картинки, каквото пожелаете да се включва на този видеоимейл до съпорта на компанията, до дизайнерите. И те в един кратък срок ви връщат съответно изработен чрез тези ваши продукти един уникален и единствен лично ваш темплейт на видеоимейл. Тук вече на това ниво, на изпълнителския пакет, вие се позиционирате, т.е. се квалифицирате, достигайки определеното ниво за колата Mercedes и ще обърна внимание тук на печалбите. Максималният таванът на печалбите в рамките на една седмица е 1000 щатски долара. Вие решавате дали да останете на този пакет, ако той ви устройва, окей, няма проблем. Но аз съм длъжен да ви споделя информацията и за третия продуктов пакет, който от самото име става ясно, че компанията препоръчва наистина този пакет за всеки един, който желае да стане елит, да постигне сериозни печалби, да развие наистина уникален бизнес с тази компания. Ето какво включва елитния пакет. Това са 750 щатски долара еднократно се заплащат и 35 долара е месечната такса. Включват се всичките продукти, получавате вече като допълнение 3 възможност за изработване на 3 уникални шаблона, лично ваши, за видеоимейл, като на един от тези 3 шаблона ще присъства и лично вашето лого, вашето име, ако желаете, или вашата марка на фирмата, която вие сте създали или желаете да създадете за в бъдеще. В парично изражение виждате нещата как стоят в сравнение с другите два пакета. Таванът е 50 000 щатски долара на седмица. Точно така, не се лъжите. Това е съвсем реална цифра, която можете да получавате в рамките на една седмица. Ще допълня, че към този пакет, достигайки нивото Диамант, компанията ще ви даде още 2 допълнителни бизнес центъра и с това ще дигне нивото на вашите печалби до 150 000 щатски долара. Т.е. вие вече ще имате 3 такива бизнес центъра и това ще вдигне нивото на вашите печалби до 150 000 щатски долара седмично.
Приканвам ви наистина да направите вашият елитен избор днес. Ето, ще поговорим, както вече стана дума, и за времето. Времето е всичко. Наистина, вие решавате кога да стартирате. Ако решите да стартирате днес, ще бъдете някъде тук на структурата, която ще се образува под вас. Трябва да знаете, че тази възможност е наистина уникална и всеки, който е по-предприемчив, който е дълновиден, действа на момента, решава и стартира точно днес. Ако вие решите пък да изчакате, разбира се, да съберете повече информация, да чуете от тук, от там отзиви, окей, и този избор е правилен, но вие ще се озовете някъде тук долу на тази структура. И в двата случая изборът е ваш, и в двата случая изборът мисля, че ще бъде правилен, но печалбите, парите, които ще получавате, няма да са еднакви. Просто успехът идва при онези, които действат. С това моята презентация приключва. Ще ви пусна и последният слайд. Ще ви призова наистина да бъдете отговорни към информацията, която чухте, и да се обърнете към човека, който ви е поканил на тази презентация. Ето тук при мен идва и моя помощник. Айде да ти помоля да излезеш за малко. Така, наистина присъединете се към компанията TalkFusion, обърнете се наистина към човека, който ви е поканил за допълнителна информация. Ако някой желае да се включи с видео, с аудио, може да го направи ето тук, в този прозорец, който е до мен. Така че чувствайте се свободни да го направите. Виждам, че Дани прави опит да се включи. Привет, Дани! Радвам се да те видя. Имаш думата. Здравейте, чувате ли ме? Аз много накратко да кажа няколко думи, тъй като успях да се включа към края на презентацията, но Алекс, поздравявам те, наистина страхотно беше представянето на TalkFusion. И може би да добавя това, че извинявайте, виждайки този мълчуган за теб, мисля, че това е бъдещето, един вид, този вид презентации, този вид бизнес е най-вече много добре приет от тези младите, които наистина работят с компютрите, много бързо възприемат какво означава това да си онлайн, и виждайки, че печелиме... Аз, извинявай, просто си чувам гласа и за това малко така се забавям, извинявайте много. Но исках да кажа това, че имайки в предвид какво имаме в ръцете си с този онлайн бизнес, печелейки от всичко това, което се случва под нас, независимо дали ние лично сме привлекли и някой в нашия тим, но тъй като работейки в отбор, печелейки един от нашият отбор, всъщност печелим всички ние заедно, и виждайки какво се случва във фирмата, в TalkFusion, ти спомена за 9 продукта, комуникационни продукта, но в същото време ние знаем, че TalkFusion разработва още 3 съвсем нови продукта, които скоро ще бъдат така предоставени на нас, за да видим за какво става дума. Така че ние в ръцете си имаме един страхотен пакет от продукти, комуникационни продукти, с които ние можем да привличаме не само
бизнес партньори, но ние можем да предоставяме тази възможност да комуникират чрез онлайн видеото и бизнеса. Така че, имайки в предвид с какво разполагаме, наистина мисля, че имаме едно страхотно бъдеще с Talk Fusion. Благодаря. Дали ме чувате добре? Да, Дани, аз те чувах идеално. Благодаря ти, наистина чудесни думи. Искам само да спомена, че едно от моите защо да започна този бизнес е именно моят син, когото видяхте тук тази вечер. Много е важно всеки един, който започва този бизнес, да е дал отговорите на своето защо мрежовия маркетинг, защо именно Talk Fusion и защо точно тук и в този момент. Така че аз отново ще ви призова, тъй като вероятно има доста гости тук тази вечер, да се обърнат към хората, които са ги поканили, за наистина допълнителната информация, ако нещо не е станало ясно по време на презентацията. С това, ако няма други желаящи да се включат с аудио и с видео, ще приключа тази презентация. Благодаря ви за присъствието тук тази вечер. Благодаря ви, че избрахте да чуете тази възможност. Благодаря ви, че наистина бяхте ме заедно тук тази вечер. До нови срещи. До скоро. Заповядайте и на утрешните презентации. Всеки ден в рамките на седмицата на български език се правят по 2 презентации на ден. Това беше от мен. Желая ви лека и спокойна вечер.